И си мъчар. Приятели, внимание, 1000 лева. От Дом Папи и Лиляна са 1000 лева. Да са живи и здрави. Аплодисменти! Аре, Тони. Пам, пау. И си мъчар. Катарова, акана, И си мъчар. Катарова, акана, Гоншарет, и си мъчар. И мъчарет, и си мъчар. И гоншарет, и си мъчар. И лонопарет, и си мъчар. Чери, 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 чери. Чери, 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 чери. Чери, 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 чери. Чери, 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 чери. Аре, сега си ти. Шоу. И сега си. Само за Видео Лазар специално. За Дом Папи специално. Добре. И си мъчей, ни женила. Пашо, татко, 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 дошъл. И си мъчей, ни женила. Не се плаща, не се купува, не се продава. Моята дъщеря, моите деца са мои. Имам пари, имам си жена, имам си деца. Голяма база, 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 база.